казаха, че е Венеция. Аз, който съм умерен песимист, казвах, че така не се струва и че това е нещо друго. И след това аз свалихме половината от стената и влязах вътре и видях, че наистина това е Венеция. Съд във форма на раковина от сребро с капак. Един златен килих съд за пиене на вино, сребърни фиали, една златна яха за броня и голямо количество украси за конска амуниция, също от злато, което е изключително рядко явление за Балкански полуостров. Това е едно такова неимоверно, невероятно приключение. Светицата е един от най-старите гробове, който е намиран в долината на Тракийските владетели от втората половина на 5 век преди Христа. В него намерихме илюстрация за тракийски орфизъм. Човешкото тяло е било разсечено на няколко части, като само краката и долната челюст са погребани в този гроб. Останалите части са вероятно някъде на друго място. По подобен начин са разчленили и съдовете на тракийския владетел от това време, втората половина на 5 век преди Христа. И само част от тях са намерени в този гроб, останалите ние не знаем къде са. И много бихме искали някой ден да ги намерим. И това, с което се откроява светицата, най-вече е един златен пръстен с изображение на копиеносец и златна маска фиала, която е единствената на Балканите от това време, а сравнена с по-ранните от Македония и Микена, и поне 10 пъти по-тежка и представя едно живо лице, един жив човек, за разлика от посмъртните маски в македонските и микенските гробове. При откриването на златната маска на анонимен тракийски цар в могила Светица, еуфорията беше невероятна на целия екип, а Китов беше, мисля, на около половин метър над земята от радост и от щастие. Поливаше шампанско навсякъде и даже изми цялата маска отгоре с самото шампанско от радост и от невероятна възбуда и от неможене да повярва, че той е открил такъв уникален за времето си предмет. Продължихме долината на тракийските царе в Сливенско до големия завой на река Тунджа, където в периода 2007-2008 бяха открити невероятно богати гробове на тракийски владетели. Маска! Нямало втора! Нямато получали, получали! Съвсем изненадващо в него беше намерена и една златна маска, втората намирана при археологически разкопки в България, след тази в могилата Светица до Шипка. Благодарение на откритията на доктор Китов, стана ясно, че траките са отлични строители. Построили са немалко подземни гробници, подмогили, но и храмове и хероони. Храмове за обезсмъртяване. Оказва се, че разкъсването на владетеля, за да се събере в отвъдното и да стане безсмъртен, не е страшна приказка, а обреден акт. И това го видяхме в могилата Светицата с златната маска, в другата могила с златна маска край Сливен. Тези страшни, интересни приказки всъщност са един далечен отглас от обреди, които дори и днес трудно разбираме. Но те са факт. Богатството на тракийските аристократи и царе се оказа, че не е легенда, която върви в писмените извори,
А и днес можем да се разходим из музеите и да го видим, да го пипнем, да разберем, че този фантастичен свят, за който разказват древните автори, всъщност е един свят на царе и на жреци, на конници, които препускат из равнините на Тракия. Тези красиви съдове, интересни и тайнствени градежи, ние имаме благодарение на всеотдайната работа на колегата Георги Китов. Един човек, за който живота беше действие. Действие, дълг и морал в науката. Непрекъснатата работа, целогодишна бих могла да кажа без преувеличение, много изтощаваше Китов, но той не го признаваше нито пред другите, нито пред себе си. Точно преди една година, на 14 септември, сутринта ръмеше един невероятно неприятен дъжд и температурите бяха спаднали от предния ден с повече от 20 градуса. До обяд бях на могилата и в базата, в самия хотел на избата. Стягах багаж и се приготвях за пътуване. На обяд се разделихме с Китов. Дори не обядвахме заедно. После аз тръгнах за София към 12:30 и в 6:15 ми съобщиха хората от нашия екип, че Китов е в безсъзнание, но аз трябва да се върна на обекта. За мен и някои приятели, които бяхме много близки с него, той ще остане една невероятно добра и невъзможно да опознае човек душа. Много трудно ми е да преценя коя от тези могили ми е по-скъпа, в коя съм се вълнувал повече, кое от тези подмогилни съоръжения е по-важно от другите. Всяко от тях е с характерност нещо особено, а всички взети заедно с това, че аз съм имал щастието пръв след 2400 години да проникна в тях и да почувствам дъха на древните траки. Китова могила е първата могила, която Тем проучи през 2009 година, която нямаше местно име и ние я нарекахме на името на нашия патрон и учител Георги Китов. Това го направихме в негова памет и за да може той символично да присъства през цялото време, докато ние работим. Докато работехме на могилата, от самото начало, докато правихме сондажи и после продължавахме проучванията по начин, по който ни е научил Китов, непрекъснато се питахме дали той ще бъде доволен от това, което ние правим. И когато попаднахме на богатия женски гроб, тогава просто съжалявахме всички, че и той не може да бъде там, за да се радва заедно с нас и след това да анализира находките, както той умееше по неговия неповторим начин.